като едно място за отдих. Да, ем че виж какво красиво. Тръгнали сме за Хижа. На едно кръстовище. Два километра? Да, бе. Много е. Къде сме сега? Виж долу къде пише. Ето и тояшки има тук. Ето е Хижата. Двете деца на гърба на жената, на него и другото върви това. Днес, дето сме, ние се е водило... Гергеница, ама скивате колко много хижи са, бе. Венетица, Гергеница. Ибърски бял кис. Недовършено. Тук към водопада, ама като няма дъжд, тогава ще ходим. Това е по обратния път. Направо е лек. Много е от за 10 и тогава се тренирате.